Здравейте! Представям ви един комплект подарък за кръщеник. Състои се от книга за пожелание и албум. Това е книгата за пожелание. Декорирана е с хартия с много сладки бухалчета. И вътре е с бели листи, където да бъдат написвани пожеланията на гостите. Това е албума. Показвала съм ви такъв албум с снимки за бебе. Сега този е специално за кръщене. Самата конструкция на албума е много подходяща за кръщене, за сватба. Много хубав, много стабилен е този албум. И размерът му е по-голям. Ето, така се отваря. Така изглежда отвътре. Тук има място за голяма снимка. Може също да бъде написано пожелание. И сега ще разгледаме различните варианти на тези много сладурски бухалчета. Те са в синьо, тъй като албума е за момченци. Има същите и в розово за момиченци. Ето по този начин се отварят страниците на албума. Има място за снимки тук и тук. И освен това има една подложка, на която също могат да бъдат залепени две снимки. По този начин се прибират подложките. Тук бухалчетата са повече в сиво. Ето тук отново големи сладурчета. И така се различни дизайни с различни цветови комбинации и ориентирани на различни посоки са бухалчетата. Тук са по-малки бухалчета. Така изглежда албума. Доста изчистен, доста семпъл вариант, много подходящ за снимки от събития като сватба и кръщене. Интересното на тази конструкция е най-вече в тази кутия. Предният албум, който ви показах, тази кутия беше предназначена вътре да събере малки кутийки за бебешки съкровища. Тъй като този албум обаче е за кръщене, тези кутийки съм ги махнала отвътре и това е оставено празно, тази кутия голямата, за да може вътре да бъдат поставени свещите от кръщенето, които се пазят и се ползват за различни поводи. Това беше албума и книгата за пожелание, комплекта. Това беше комплекта. Надявам се, че ви е харесал и ви благодаря за отделеното внимание.